Е време за новини. В студиото е Габриела Василева. Да видим дали има нещо положително при нея или отново ще започва с дневния ред на новините и както си върват в хронология. Габи. Знаеш, Митко, при мен не са много положителните неща, но мога да ти кажа, примерно, една от новините, които на мен ми харесат, че мексиканският наркобарон Ел Чапо е искал да купи футболния клуб Челси. Много хубаво, може и ти да ми направиш някакъв такъв подарък, Митко. Не бих се разсърдила. Това сигурно ще стане в някой друг живот. Тук, между другото, ми подсказват, шегуват се с мен, да мога да ти купя Ботев Враца. Така. Аз съм от Бяла Слатина, Митко, купи ми Чавдар Бяла Слатина. Защо ми е Ботев Враца? Ще видим кой има повече дългове, ако можем да погасиме нещо. Втори ред на мисли, между другото, понеже каза Ел Чапо, сега оказа се, че това интервю, което е направил Шон Пен с него, всъщност го е издало и Марка Ризи тръгнали с Ел Чапо. Така че ако някой път ми объркаш името, може да се възползваме от една риза Ел Чапо. Митко, мисля, че ти ми дължиш около 5 ризи, откакто съм започнала работа в Канал 3, така че... Около 5? Да, минимум. Ако имаш една повече, дая на ближния си. Добре, с настроение се прехвърляме към новините и Габи Василева. Останете с Канал 3.